Шкоева, намираме се на кръстовище, където е поставен най-младенски купа в Казон. Нека да разясним малко история, защо е светофар, защо не е кръгово движение. В един момент може би се говореше и за това, защо е светофар и как всъщност той регулира движението. С какво подпомага движението на автомобили и пешеходци в града? Да, изградения светофар, който се вижда зад мен, е най-новия светофар, който беше изграден на територията на град Казанлък. Наистина е важно да се припомнят фактите от началото на неговото изграждане. Всъщност тук същественият момент, който трябва да се отбележи, че това е кръстовище, което е изградено на републикански път от Габрово за Бургас. Републикански път 1-5, който минава през чертите на град Казанлък, и тук съществена роля при избора на вида на регулиране на това кръстовище имаха експертите от Агенция Пътна инфраструктура. Отчитайки конкретните обстоятелства по отношение на интензивността на автомобилния пешеходния поток, както и самата геометрия на кръстовището, те избраха този вид регулиране на това кръстовище със светофар, а не кръгово движение, и община Казанлък пристъпи към реализиране на този проект, като в подготвителния етап беше изготвен проект за изграждане на светофарната уредба с отчитане на натовареността на движение във всички посоки. След изготвянето му проекта беше одобрен и съгласуван с всички институции, така както законът предвижда, включително и съгласуван с КАТ Стара Загора. И след това пристъпихме към изграждането на самия светофар, който вече е факт и който всъщност има за цел да позволи безопасно преминаване и пресичане на кръстовището, основно за хората, които ползват направлението север-юг, т.е. които се движат от квартал изток към обходните маршрути, които са възможност за избягване на централната част и в обратната посока. И аз считам, че благодарение на изграждането на този светофар, те имат тази безопасна възможност, защото предполагам, че всички си спомняме колко беше трудно да се включиш в движението на това кръстовище, когато идваш от квартал Исток или от улица Чаталджа, тъй като направлението с предимство беше това посока Исток-Запад, което и към момента си остава по-натовареното направление, което е видно, предполагам, и в момента, докато говорим за това кръстовище. Тук след изграждането на светофара и пускане на светофарната уредба има получени сигнали и забележки в община Казанлък, в основната си част свързани с късия зелен сигнал, който е разработен за пресичането на пешеходците. Преди да обясня продължителността и какво е предвидено точно за пешеходците, искам също така да кажа, защото мисля, че е много важно, че тук за пешеходците е отделено отделно време, в което автомобилите във всички направления са спрени и пресичат само пешеходци, т.е. тук няма смесване на потоците автомобилни с пешеходни в едното направление и всъщност да не се създават конфликтни точки за пешеходците от завиващите надясно и наляво автомобили в основните направления. Тоест те пресичат при спряно движение. Зеления сигнал, който е предвиден за преминаване през кръстовището, е разработен от експертите с тази продължителност на база на нормативи, на база на наблюдение, всъщност колко е натоварено от към пешеходци в кръстовището. Те са отчели, че тук натоварването от пешеходци не е така значимо. Но за тях пресичането, безопасното пресичане на пешеходци, за тяхната безопасност, всъщност след края на зеления сигнал, от началото на червения сигнал за пешеходци остават 12 секунди, в които всички, които са стъпили на пътното платно, да имат възможността да го пресекат. И през това време не се пуска нито
едно автомобилно движение. Всъщност след пешеходния след пешеходната фаза автомобилното движение, което се пропуска, е в посока север-юг и на двата датчика за продължителност ясно се вижда, че когато светне червен сигнал за пешеходци, оставащото време до края на червения сигнал на автомобилите е още 12 минути. Така че е предвидено... 12 секунди, извинявам се. Така че безопасността на пешеходците, която е и по нормативи, разбира се, според нас е осигурена. Другия съществен момент, който всъщност ние така отчитаме след пускане на светофара, е едно засилване на натоварването на автомобили, т.е. увеличаване броя на автомобилите, които вече се движат в посока север-юг, което всъщност е и търсеното. Това е желанието и намерението, заради което се постави този светофар, за да може да им се даде възможност те да използват това направление. И отчитайки увеличението на този брой, ние разработваме режима, който е предвиден по проект, но в момента самата светофарна уредба се препрограмира, за да може да го поеме, като ще се увеличи зеления сигнал за автомобили точно в това направление. От кога ще стане? От следващата седмица. В момента това препрограмиране на светофара е в съответния му изпитателен период и преди да бъде реално задействано на кръстовището. Светофарната уредба е проектирана с възможности за отразяване на различното състояние на кръстовището, като тя може да работи, както вече казах, в този трифазен режим с отделна фаза за пешеходци. В случай, че се отчете, че този режим не е удачен и се наблюдава голямо задържане на автомобилните потоци, тя може да мине и на двуфазна работа, т.е. пускане на пешеходци с автомобилен поток в една и също направление, като за всеки от тези два режима са разработени различни възможности, които включват текущото състояние, т.е. с отчитане на натоварването към момента на проектиране и с възможност съответната прогноза с увеличаване или намаляване на интензивността в едната или другата посока, като перспективно натоварване, т.е. те са заложени в самия проект, той така е одобрен и съгласуван и при отчитане на необходимостта, настъпваща за една или друга възможност, тя може да бъде реализирана след такъв кратък период от време, в който е необходим светофарната уредба да бъде препроектиран. За всички тези режими е предвидена и възможност да се възползваме от различни часови интервали, в случай, че натоварването, което се реализира на кръстовището вече при експлоатацията му, се увеличава или намалява в някои от часовите зони. Добре, господин Димитров, вие като представител на реда, вашето мнение и вашето становище за тази светофарна уредба и нейното значение за безопасното движение, както на пешеходци, така и автомобили в тази зона? Ами трябва да започнем първо, че е направен един анализ предварително, преди да се предприеме необходимите стъпки към изграждането на този светофар, е направен анализ за определен период от време, необходимостта от регулиране на това кръстовище с светофарна система, която е един вид по-високо ниво на регулиране от регулирането с пътни знаци. След като е направен този анализ, има се предвид, че това кръстовище е на вход-изход на град Казанлък, на главен булевард. Движението е интензивно и за да се мине към по-високо ниво на управление на кръстовището и регулиране, за да се намалят и конфликтните точки между както между пътните превозни средства, така и между пътни превозни средства и пешеходци. Затова е предприети са мерки от община Казанлък съвместно и с районното управление за изграждане на този проект, за разработване на проекта и изграждане на съответното кръстовище. Като, както каза госпожа Коева, имало е два проекта, две предложения, но
не се е пристъпил към изграждане на кръгово кръстовище, тъй като пътя е път от, част от републиканската пътна мрежа и тук вече АПИ са казали последната дума за възможността параметрите на пътища, дали ще може да се изгради кръгово кръстовище. Затова е предприето изграждането на регулиране на, на кръстовище с светофарна уредба. Това е с цел облекчаване на гражданите, както казах, намаляне на конфликтните точки за облекчение както на пешеходци, така и на автомобилите. Затова в момента, след като е изградено кръстовището, се е увеличило и трафика на автомобили север-юг, защото реално гражданите са разбрали, че това е един вид облекчение за включване в главния път. Но относно това, че в момента кръстовището, светофара е в експлоатационен период и може да се направи регулация на отделните светлини или времево, в коя посока какво да пропуска светофара.